Проектът «Домашни грижи за независим и достоен живот» има за цел да създаде модел за предоставяне на интегрирани здравно-социални услуги в домашна среда в България. Опитът от други европейски държави показва, че част от решаването на въпросите, свързани с демографското състояние на нашата страна, изисква оптимизиране на човешките финансови ресурси при обгрижването на възрастните хора. В повечето случаи това са хора с хронични заболявания и трайни увреждания, останали сами в своите домове. Два основни сектора в българското общество са изключително уязвими. Това са нашите деца и това са възрастните хора. Като имаме в предвид, че в последните години над 3 милиона българи напуснаха България, останаха техните родители, баби и дядовци. Това са хора, на които трябва да се помага. Вече 10 години ние направихме един пионерен проект, който стана един модел за грижа с възрастните хора. Това го направихме благодарение голямата помощ на Швейцария и с наши партньори вътре в страната. Проектът се финансира от Швейцарската агенция за сътрудничество и развитие и се осъществява в партньорство с Министерството на здравеопазването, Министерството на труда и социалната политика и Швейцарския червен кръст. Желанието да си сътрудничим по проекта за домашни грижи дойде от българска страна и се оказа, че този модел е точно това, от което се нуждае страната ви в този момент. Системата не е толкова сложна, но е много нова за България и трябва да се адаптирате. Хората трябва да се научат да приемат, за тях да се грижат медицински сестри, а не само лекари. Важен елемент за постигане на положителни резултати е изграждане на обща платформа за взаимодействие между отделните участници в тези процеси, каквито са Българската асоциация на професионалистите по здравни грижи, пациентските и други неправителствени организации, лекарското съсловие и общините. Домашните грижи в световен мащаб са най-утвърдения метод за грижи към пациентите по цял свят. Не става въпрос само за възрастните хора, но това са грижи и за деца, за родилки, за хора с някакви хронични заболявания. Оказва се, че домашните грижи са по-евтиният вариант и по-ефективният вариант, отколкото човек да отиде в болница. Българските граждани да имат достъп до такава услуга, интегрирани здравно-социални услуги и естествено медицинските сестри, професионалисти по здравни грижи да могат да осъществяват своята автономна функция. Хората имат нужда не толкова от нова услуга, социална, надградена със здравна, а по-скоро от един нов подход. Защото социалният работник, предоставяйки услугата, често се натъква от необходимостта от здравна. А пък здравният работник, медицинската сестра, която работи при нас, тя понякога трябва да бъде натоварена с деспецифични за нея неща. Убеден съм, че всички и повечето национални европейски програми не могат да се конкурират с тази, защото, колкото и да ми е неприятно да го кажа, там държавата отпуска едни пари, едни милиони, за да намери работа на едни хора. Докато тук е точно обратното. Строго профилирани хора с специално обучение, преминали, доставят до домашна среда грижа, която е строго профилирана грижа. Ние знаем много повече за тях, ние знаем много повече за техния живот, за техните нужди, посредством обучените хора, които работят в проекта. За първи път виждам такова единомислие на различни нива, от местно, кметовете, които в началото бяха резистентни към този проект, какви са тези услуги, че толкова са нови и различни, така. Сега казват, имаме нужда от такава социална политика в държавата, защото това е от което имат нужда хората. Тези, които получават услугата, в началото се дърпаха и не знаеха какво е това, чужди хора ще ми влезнат вкъщи. Имаше и този елемент на недоверие. Български червен кръст със своят авторитет успя да преодолее този проблем. И така и така, едно по едно нещата се развиха, включително не на последно място. Имаме две партньорски министерства, които имат желанието и за първи път от много години си говорят заедно. Този проект даде основание и ние разработихме една нова програма. Тя за сега ще се финансира с европейски средства. Като имаме предвид, че всяко нещо в социалната сфера, което започваме с европейски средства, след това трябва да бъде националния бюджет. Чрез проекта се дава възможност да се намерят адекватни решения за сериозните предизвикателства, особено в малките населени места, свързани с трудния достъп до здравни и социални услуги, осигуряването на работа на безработни лица и приобщаване на ромската и други етнически общности в грижата за възрастните хора.
Ние всички сме дължни към тях, защото в крайна сметка ценността на едно общество се измерва с отношението им към възрастните хора.